Добър ден, буквално преди минути приключи извънредната пресконференция на собственикът на жълто-черните Антон Зингаревич, който сподели, че не е доволен въобще от мястото, в което се намира Ботев Пловдив в момента, а именно децетата позиция, защото през миналия сезон са завършили трети, но както и самия Зингаревич сподели, това го има и в Челси и призова за повече търпение от страна на феновете на Ботев Пловдив, но нека да чуем повече от изявлението на самия Зингаревич. Това е голям ден за клуба. Мисля, че всички очакваха това да се случи. Много сме развълнувани. За всеки един клуб да има подобна подкрепа на такова съоръжение е нещо страхотно. Надявам се всички да се насладят на празника днес и се надявам да направим един добър матч. Иначе 10-годишното прекъсване от това Ботев Пловдив да играе тук на стадион Христо Ботев вече приключва тази вечер. Но нещо любопитно, което трябва да кажем. Освен, че всички билети са разпродадени, освен, че еуфорията преди матча е огромна, освен, че ще има официална церемония, разбира се, празничен концерт преди двобоя, трябва да споделим нещо така доста любопитно, защото през сезон 2012-2013, тогава Ботев Пловдив, воден от бившия треньор на Левски Станимир Стоилов, побеждава сините именно тук на два пъти с резултат 2-0 и 2-1. А двобоят тази вечер, който цяла България очаква с огромно нетърпение, започва точно в 20 часа и ще бъде излъчен по Диема Спорт.